Здравейте отново в шоуто. Следващият ми виртуален гост е единственият българин носител на голям и малък кристален глобус в зимните спортове, а едва на 30 години. Пряко от дома му в Чепеларе, повелителят на сноуборда Радослав Янков. Радо, здравей! Здравей! Как си? Добре, съм, всичко е наред. Брадва ли имаш на рамото, извинявай? Да. Толкова много ли не ме харесваш? Ами всъщност те харесвам, но така реших да пробвам дали ще се изплашиш или не. Това ли е режим в изолация? Брадва на рамо, гледам, че си в нещо като изба, мазе, таверна. Таверна. Това е моята изба, да, където тренирам от около един месец, както приключи сезона. Тук са всичките уреди, целият арсенал, който имам. Тук тренирам, когато времето навън още не е така добро. В двора и така съм изолиран. Това ли е мястото, на което се става шампион? Има ли нещо специално? Сега прекарвам доста време тук, иначе по принцип съм в фитнеса, навън, сред природата и така нататък, заради това положение в момента. А тази каска за теб специална ли е? Ами тази каска всъщност е много специална, да, тъй като е подарък от баща ми и тя е от 72-а година са му я донесли, той е карал с нея. Подари ми я на мен и всъщност брал съм много срам с нея, тъй като много ми се смеех, когато карах с нея на 8-9 годишна възраст. Всичките големи скиори и сноубордисти ме удряха по главата, смееха ми се и в един момент обаче аз ги надминах. И сега... Ти сега мога да им го върнеш и ти с тази брадва ти да ги биеш по главата, като толкова много знаят. Не съм толкова злопаметен, така че... Разкажи ми за една история за получаване на медали по пощата. Пропуснахме церемонията в анализи и сметки с треньора какво трябва да направя на последния старт всъщност, за да се справя с взимането на големия глобус и така не можах да присъствам на церемонията и впоследствие медал ми беше изпратен по пощата. А какво е да победиш своя идол? Защото знам, че имаш победа на Джеси Джей Андерсен, но чувството няма как да знам какво е. Чувството е неописуемо. Все още, като се замисля за състезанието в Банско и за карането с него, Световната купа, не мога да си го обясня. Просто заставаш с идола си, на който си поставил снимка на 200-то като малък, и в един момент просто се срещаш на старта с него, състезаваш се и на всичкото отгоре успяваш да го победиш. Нямам думи за това чувство, просто е неописуемо. И накрая пък той от нервност, че всяка година дойде ми и изпръска страшно много със сняг. Което беше забавно, но всъщност аз продължавах напред и трябваше да чистя очилата си. А той каза ли ти нещо, освен че те напръска със сняг? Той ми каза тогава, че е знаел, че ще ме бие, че аз ще го бия, но всъщност не е знаел с колко. Просто тогава бях в добра форма и той не беше в чак толкова добра форма. Така успях да го бия. Причината за твоята добра форма е, предполагам, твоя герой Георги Атанасов Джоко. Да, Георги Атанасов Джоко е моят треньор. От вече 9 години сме заедно. И сме като едно семейство, защото може би в 90% от пътуванията в чужбина сме двамата. И сме, дори мога да кажа, че понякога се разбираме, не понякога, повечето случаи се разбираме с един поглед. Имаме едно видеопослание от него за теб, което сега ще гледаме, за да го видят и нашите зрители. Здравей, Див! Не съм свикнал по това време на сезона, не те виждам, но за съжаление ситуацията е такава. Смятам, че сега е един идеален момент да се сетиме за невероятните преживявания, които сме имали заедно. С теб са ми свързани, може би, най-емоционалните 24 часа. От спечелването на големия кристален глобус до раждането на малката Ева и прибирането ми вкъщи и първия ми досег с нея. Тази година също имаме подобна ситуация, малко се разминаха нещата и плановете и затова те предизвиквам да разкажеш историята за самото си пътуване този сезон.
и се надявам скоро да имаме възможност да тренираме отново заедно. Каква е историята, която Джоко те кара да разкажеш? Първо малко да кажа за това, че наистина благодаря му, че прави всичките тези компромиси за мен през всичките тези години, тъй като един много малък екип, неговите решения са страшно големи за това, което всъщност, за което аз съм отдарен, на което съм отдарен, и е пропусна раждането на първото си дете. А това, което той каза, историята е за първата световна купа, която трябваше да заминеме на началото на декември месец, и сутринта, когато станах няколко 4 или 5 часа преди самолета да излети за Русия, той ми писа SMS, т.е. ми изпрати снимка, че заедно с приятелката си има болницата и тя ще ражда. И тогава по най-бързия начин аз трябваше да взема и неговия багаж, да ида на летище и да замина сам. Защото не исках просто да изпускам това състезание. И така заминах и всъщност там беше най-доброто ми класиране. Трудно беше първо физически да пренеса целият багаж, който аз нося, и багажа, който той носеше за подготвянето на бордовете. Това беше едно голямо изпитание по летищата, и в последствие самото мазане реших да не искам помощ от никого, да не си намажа сам борда, да го наточа. И разбира се, имахме помощ от другите треньори, с които Джоко кореспондираше, и така ми даваха някаква информация за тренировките, за състезанието, техническата конференция и така. Не знам как успях, просто стиска зъби напред. Освен носител на тежка екипировка, ти си и носител на здрави чепеларски традиции, защото видях едно клипче твое в Инстаграм ли беше, или в Фейсбук, не знам, в което ти много добре се справяш с една солидна мръвка. Какво правиш на него? Ние от града, от който съм, Чепеларе, това е малък град с традиции, и хората се запасяват за зимата. Правят си буркани и консерви от всякакви зеленчуци, плодове, компоти, меса, казвам им телешки компоти. и така през есента купуваме си телешко месо, правим си го на буркани и понякога се взимам и по път и за изпът, като пътувам в чужбина. И в къщата предполагам, че действаш както един истински чепеларец би действал, цепиш дърва, пълниш печката. Добиваме си дървата ние. Не мога да кажа, че го правя всеки ден, но наистина мога да цепя дърва. В годината трябват няколко дни, в които да се подготвят дървата за следващия сезон, за зимата. Въпреки че не съм си толкова време вкъщи, помагам с каквото мога, и да, това не ми е чуждо, цепенето на дърва. Еми, като имаш тази братва и като имаш и тази къща с двор, сега, що не подцепиш малко дърва за удоволствие на нашите фенки пред телевизора, които си стоят сами в къщи и нямат как да се радват на Радо Янков иначе? Колко кубика дърва искаш да ти сцепя? Колко кубика? Ами аз нямам никаква представа колко кубика дърва ни трябва. Цепни три дървета да гледаме как става. Само моля ти се, пази се. Окей, специално за теб отивам да сцепя едно дърво в двора. Може пък да вземеш и да се научиш. Това е от мен в Чепеларе. Пазете се, бъдете здрави и само положително мислене. Радо, благодаря ти. Чакам те в студиото да си направим един дървен сноуборд. А сега, дами и господа, в шоуто ще ви дадем още един позитивен прочип на ситуацията. Майче казах прочип, но това няма никакво значение, защото дори прочип е позитивно. За по-малко от 3 дни, 93 деца от семейството на Bon Bon Music заснеха клипчета, в които пеят от домовете си песента на Майкъл Джексън Earth Song. Гледайте, много е яко. About killing fields, is there a time? What about all the things that you said with yours and mine?
Сега виртуално ни гостуват и Яна Балева и Елизавет Нешева от Latida Records, които събраха частите от този прекрасен пъзъл. Здравейте, момичета! Здравейте, здравей! Разкажете ми повече за това, което гледахме. Събрали сте материали от 6 държави и почти 100 участници. Как успяхте? Малко преди да се случи всичко това и да изпадне в тази ситуация, с тази стихия, вирусът, бяхме на финала с децата от Бомбони и продуцента на групата Розив Карашлалова. На огромен труд подготвяме и все още. Подготвяме нов мюзикъл, който ще представяме с децата. С нашия хореограф Жасмина Стоянова подготвяхме децата за квалификации на световен конкурс по танци в категория пеене и танц. И изведнъж всичко ми се случи. Решихме, че трябва да мотивираме децата да продължим да бъдем заедно и да работим, дори когато те са вкъщи. Затова решихме да направим нещо такова заедно. Направихме го заради тях, за да могат те да бъдат мотивирани, но пък така се случи, че то стигне до много повече хора. И се радваме, че всъщност наистина чистотата на децата успява да трогва толкова много хора. Колко време ви отне създаването на тази компилация? Мисля, че 3-4 дни почти денонощна работа, тъй като децата са над 90 клипчета, които ни изпратиха. И всички те са много прекрасни, хубави, истински. Много трудно решихме кое къде да сложим, да сглобим цялото нещо и да се видят всички. Но както те, така и ние сме много доволни и щастливи от крайния резултат. Получи се наистина много емоционално и много хубаво. Във видеото са се включили вече пораснали Бомбони, които са студенти навън. От Белгия, от Англия, Холандия. От студентските си квартири ни пращаха клипчета, защото при нас бивши Бомбони няма. Това е много голямо семейство и винаги така в трудни ситуации сме заедно. Затова и сега се обединихме така в един момент, в който не можем физически да бъдем заедно, но сме изключително близо, всеки ден се виждаме, правим си онлайн уроци, срещаме се, пеем, пращаме си клипчета, създаваме нови неща. Така. Кажете ми, кое ще бъде първото нещо, което ще направите, след като приключи извънредното положение? Ние не сме спирали да правим нещата, които бяхме планували. Дори според нас говорим си, че сме много по-продуктивни в момента, тъй като стана време за започнати неща, които никога не успяхме да довършим. Както и за Бомбон, така и за Latida. И още ще се видим, ще се прегърнем и наживо, освен така онлайн. И мисля, че другото нещо също, всичко останало. Ние продължаваме, да. За творчеството и за изкуството няма работно време. Това всички хора, които се занимават с музика и с изкуство, по някакъв начин много добре знаят. Освен това, никога не остава време да се приключат нещата, така че ние сме позитивни в този момент. И уплътняваме времето си адекватно. Много благодаря за този разговор. А сега, дами и господа, едно важно съобщение от мен. За първи път от 4 години аз и колегите ми от Comedy Club няма да правим стендъп шоу в зала 1 на НДК. Заради коронавируса, но пък за първи път на 1 април от 20 часа в YouTube канала на Comedy Club, The Comedy Club Channel, може да гледате първото по рода си шоу в извънредно положение, в което и аз ще участвам. Гледайте си от диваните по гащи и се смейте, докато се капете със сос от пицата. Ще ми бъде удоволствие това. А след малко в шоуто една много забавна среща с екстремно оцеляващия в Лос-Анджелис Максим Ешкенази. Нека силата бъде с вас и след рекламите.